Мале, брат, много съм изморен от работа, сега ще влезна вкъщи малко да се почина. Мъжо, хай да отидем на аквапарк. Не, току-що се прибрах и тая пак ще мък да ходим на аквапарк. Добре, хубаво, айде. Супер, тогава, хайде да тръгваме. Току-що се прибрах, помагах на едни приятели да занесат една кола, направо много тежка работа. Дано само жена ми да не ме закачва. Може, хай да отидем на парк в града. Добре, отиваме. Няма спокойствие от тебе. И какво може? Много хубав тук аквапарк. Имаше рибки, какви ли не животни. Да. Аз май се сетих за нещо, ама сега не мога да си спомням за какво. За коли беше? Оставих печката включена. Кой оставя си печката включена? Тогава бързо да се прибираме. Ужас е този парк в града, брат. Коста, брат. Нищо куда става. Брат, ти сега защо си тук в този парк, бе? Нищо, брат, куда правя тук тая жена ми макара да ходим на този тъп парк в града. Ти да ми разкажеш някаква история, имаш ли? Брат, жена си, съседката, учиш ли с мъжа си на аквапарк и оставили печката включена и сега трябва да се връщат 1 час път, сигурно ще им избухне печката. Брат, по-тихо говори, жена ми да не чуи, че са отишли на аквапарк, че тя каквато е смотана, да не поиска и тя да отиде. Добре, брат, ще говоря по-тихо, радвам се, че се видяхме. Това беше, аз тръгвам. Чао! Чао, Коста! Мъжо, какво си разговаряхте с Коста? Нищо, разговаряхме се за съседката, че с мъжа си отишли на аквапарк. Опа! Хайде и ние да отидем на аквапарк. Ко сме се забили в този парк в града тука? Аз сетих, че сега ми излезна работа, ще тръгвам. Imаш клиентел, твоя би имаш бел и моя да му сложиш мат. При мой бой